Започват новините МС Мед Калин Иванов. Здравейте! Видими остава с мерките, които са разписани от здравният министър. Това е решено на заседание на областният кризисен щаб на Учи Медиа Северозапад. А за сега заболеваемостта от COVID е ниска и не налага допълнителни мерки. Ресторанти, хотели, фитнеси и други места за развлечения ще продължат да работят, но при спазване на противоепидемичните мерки, разписани от Министерството на здравеопазването. А в няколко области на страната вече решиха да затегнат мерките. Спиране на плановия пример, прием или разкриване на още интензивни легла подготвят лекарите в София, Плевен, Бургас, Сливен, Ямбол, Благоевград, Пловдив и Кърджали, както и Враца. В няколко области кризисните щабове вече решиха да затегнат мерките. Спиране на плановия прием или разкриване на още интензивни легла подготвят лекарите в София, Плевен, Бургас, Сливен, Ямбол, Благоевград, Пловдив и Кърджали. Учениците от 5 до 12 клас минават в онлайн среда в София, Бургас, Шумен и Благоевград. А ресторанти, заведения и казина затварят с час по-рано в София, Шумен и Благоевград. Ответната реакция на бизнеса не закъсня. Тези бройки по никакъв начин не сме предизвикали ние. Както казахме и преди, както и здравният министър преди миналата седмица каза, с затваряне пандемията няма да се пребори. Според Алибегов, ако мерките са по места, а не с заповед за цялата страна, бизнесът не може да се възползва от финансовите помощи. Рези и София решава да затвори заведенията, то тези хора, които работят в заведенията и бизнеса, ще останат без абсолютно никакви помощи. Да не кажем, че до момента чакаме все още изплащане на помощи от декември и януари. Не съм сигурен даже, че колегите ще затворят. Мисля, че този път няма да се подчинят на никакви такива рестрикции, които са и здравно необосновани. Част от учителите обаче настояват затварянето на училищата да се случи максимално бързо. Вируса се разпространява аерозолно, дори да има нужната дистанция и да се спазват мерките от гледна точка на маски. Здравният министър пристигна в Бургас, където подкрепи регионалната здравна инспекция да затегне мерките. Според него обаче принципът за въвеждане на локалните ограничения е единственият начин те да бъдат справедливи. Започваме с локални мерки. Идеята е да ограничим разпространяването на епидемията в областите, където тя е изключително в заплашителни размери. Ако преценим, че ситуацията се влошава, мерките могат да бъдат предприети и на национално ниво. А кризисният щаб в Благоевград реши да затвори дори моловете и фитнесите. Другите мерки, които набелязваме, ограничаване на масовите мероприятия на открито и на закрито. Толкова либерални мерки никъде не е имало. И аз мисля, че с локалните действия, които днеска трябва да приложат кметовете, там където са червените зони, могат локално да ги прилагат и от тук нататък хората да живеят нормално. Маските на открито най-вероятно ще бъдат отново задължителни за Плевен и Бургас. В Кюстендил мярката дала резултат и там ограничението пада. И към разпространението на коронавируса, 2774 са новите случаи на COVID у нас през последните 24 часа. Това сочат данните на сайта на един информационен портал. Доказаните случаи на новия коронавирус у нас са общо 269579. Активните случаи 38531. За последните 24 часа са направени 13691 теста. Положителни са 20,3% от тестваните. Хоспитализираните пациенти са 6395, 501 от които са в интензивни отделения. Починалите за денонощия са 97, с тях общия брой на жертвите вече стана 10999. Излекуваните са 2531 за последното денонощие, с което общия брой достигна 220049 души. За денонощие са били вакцинирани 6995 души, с тях общо поставените ваксини са 309145, показват още данните. Парламентарни избори 2021. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Над 86 000 души имат право на глас в област Видин. Това каза председателят на районната избирателна комисия Даниел Цветанов във включване за предаването директно по България On Air. Към този момент подготовката за изборите върви по план, допълни още Цветанов. За тези избори
има регистрирани 30 партии и коалиции, т.е. всички партии и коалиции, които са регистрирани в Централната избирателна комисия, бяха подали заявления и бяха регистрирани при нас за участие в изборите. Приключи назначаването на секционните избирателни комисии, така както са ни подадени от представителите на политическите партии, след изготвянето на протоколите от консултации по места при кметовете. Влязоха в сила нашите решения, нямахме жалби в тази насока. В момента тече процедурата по уточняване съставите на подвижните избирателни секции. Предполагам, знаете, до 20 март е срока за подаване на заявление за гласуване с подвижна секция за лицата, които имат физически затруднения за придвижване и желаят да гласуват по този начин. Що се касае до лицата, които евентуално ще бъдат под карантина към изборния ден, там срока е до 31 март за събиране на заявления и все още нямаме информация от общините какъв брой заявления, но той е много рано. Тоест, трябва да има хората поставени под карантина, трябва да подадат за... Да. Имат право хората, които ще бъдат поставени под карантина, която няма да е изтекла към изборния ден и няма да имат право да напуснат жилището си, което са обявили, където ще бъдат за това време, имат право да пуснат заявление до общината по техният адрес и да бъдат включени в такава подвижна секционна комисия, която ще обслужва само лица под карантина. Съгласно решението на Централната избирателна комисия, няма да се допуска смесване на да се гласува с една комисия да има списъци с лица, които са и под карантина, и трудно подвижни. Лица с физически увреждания, които са едновременно и под карантина, ще имат право да гласуват в секция, която е за лица под карантина. Разбирам. Как ще се гласува обаче в малките населени места? Тоест, ще има ли някаква разлика във връзка с епидемичната обстановка? Разлика... Изборният кодекс не прави разлика между малките и големите населени места. Ако имате предвид, че в секциите до 299 избиратели няма да има машинно гласуване, това е не само за малките населени места. Такива секции има включително и на територията на община Видин. Около 30 секции, не мога да ви кажа в момента точно, около 30 секции по спомен ви казвам, че са под 300 човека на територията на община Видин. И в тях няма да има машинно гласуване. В някои от общините на територията на областта също в дадена община няма да има машинно гласуване, тъй като всички подадени ни секции са под 300 избиратели. Но това общо взето по никакъв начин няма да повлияе на начина на гласуване. Просто избирателите там няма да имат право да избират дали да гласуват с машина или с хартиена бюлетина. Продължаваме с поредния политически абсурд. В Ново село общината глоби председателя на местния парламент Иво Вергилов за неправилно паркиране. В същото време от снимките става ясно, че кметски автомобил е спрян на същото място до този на Вергилов. Глобата е за 40 лева, а самият документ вече е изпратен до знанието на областния управител. Написаната самата заповед, аз я обжалвам пред областния управител, съответно с подаденото уведомление от общината, с което ме уведомява, че съм санкциониран с 40 лева, поради факта, че не съм спазил закона за движение по пътищата, само че в самата заповед, в която се цитира на база, член 99 от закона за пътищата, гласи, че
В населените места, нали, член 99, алинея 2, местата за паркиране се обозначават с пътни знаци, пътна маркировка и надписи, за да може водачите на автомобили да съобразят, че това е паркомясто е заето или така нататък. Съответно, тук за територията на община Ново село не разполагаме с такива паркоместа. В тази връзка смятам, че това получено уведомление, с което искат да ме санкционират или го обвинят, смятам, аз ще го обжалвам съответно по каналния ред. Парламентарни избори 2021. Купуването и продаването на гласове е престъпление. И към времето днес до обяд в по-голямата част от страната валежите ще спрат най-късно в югоизточните райони. От запад облачността временно ще се разкъса и ще намалява. Ще духа до умерен вятър от север-северо-исток. Максималните температури ще са между 2 и 7 градуса. Вечерта от запад-северо-запад облачността отново ще се увеличи. В планините до обяд на места все още ще превалява сняг. След обяд валежите ще спират и за кратко облачността ще се разкъса. Ще духа силен вятър от северната четвърт. Максималните температури на височина 1200 метра ще са около минус 3 градуса, а на 2000 метра около минус 8. Такива са новините до този час още на mediaseverozapad.com. Сега Добро утро, Северозапад продължава. Останете с нас.